школа Български конник. Уважаеми гости, виждате как наскоро започнаха да представят традициите по стрелба с лък на нашите предшественици, траките, които са живяли по тези земи. Ето и работа с характерното за траките оръжие, къс меч, понякога наричан сика, или този, който виждате в момента, е изобразен в рисунки по тракийските гробници. Нашите участници представят траките по реконструкция на изображенията от Александровската гробница край град Хасково. На специално оборудваните мишени виждате, че те представляват противник, който е насочил оръжие срещу атакуващия конник. Оръжието, което е изобразено тук като копие, конника трябва да го преодолее, да го отбие, и това ви показа в момента Димитър Труканов, и да нанесе удар по главната цел – тялото на противника. Разбира се, от всички изображения, които ние наблюдаваме по тракийските гробници, имаме повече ловни сцени и много малко бойни сцени, които да можем да възобновим и да ви покажем какви са били традициите на войните по това време. Но, въпреки всичко, начините, по които са изобразени, показват неща, които могат да бъдат опитани, да бъдат развити, и точно това е цялото това реконструиране, продължителната дългогодишна работа.